Искам да говоря за традициите на хората, на човеците, на всеки един човек, който има традиция. Също така и за себе си. Традициите са... Знаем, че не са добре, но ние сме в този свят, ние живеем в този свят. Просто искам да говоря. И ако има нещо, правете ме. За традициите. Традиции, като кажа, за всички традиции говоря. Няма нещо, което да няма. Байрам било, сватби било, 7-ми ден било, 40 дена било, 50 дена било, когато умре човека. Когато умре човека. Искам да говоря за традициите, да разберат. Защото ние не го правим за традицията. Ние не го правим за това, че е байрам. Знаем, че не са добре, защото ние вярваме. Ние сме вярващи хора. Ние вярваме в Господа Исуса Христа. В Него вярваме. В Него сме. Но Господ какво ни казва? Искам да насърча всеки един човек, всеки един брат, сестра. Ние ще трябва да почитаме човека. Ще трябва да почитаме майка, баща. Ще трябва да почитаме брат, сестра. Ще трябва да почитаме всеки един човек, който живее в този свят, който е създаден в този свят от Господа Исуса. Защото Той ни създаде, толкова ни възлюби, че ни създаде нас подобие на себе си. И аз за това благодаря на Господа, че ми създаде, че създаде човек. Подобие на себе си създаде. Аз ти благодаря, Господи Исусе. Нека да дойдем да погледнем традициите, как можем да почитаме. Хора, човеци, братя, сестри. Когато има някой от вашето семейство или от вашите близки роднини, пример от вашите хора, от вашите близки хора, някой почини, и брата ви прави, или сестра ви прави, или на сестра му прави това, което те си мислят, че е правилно. Те си мислят, че е правилно това, което те правят. Но вижте, един човек, който вярва в Господа Исуса, който отива там, където са го викали, защото негов близък родина е починал и някой от тях прави сестра, брат или сестра му, но он е сестра, прави. Ти отиваш там не да почиташ традицията му, не да почиташ, че прави 7-мия ден, не да почиташ, че прави нещо и да ядеш. Не почиташ за това, което отиваш, че те правят. Ти отиваш там, ти почиташ този човек, който е там, отсреща ти,
Почиташ него, за това отиваш. Почиташ хората, които са там. За това отиваш там. За това, че ги почиташ, за това отиваш. Защото Господ каза, почитай всеки един човек. Почитай брата, сестра си, майка си, баща си, почитай. И ето защото ние не можем да премахваме традициите на хората. Ние не можем да ги разрушаваме, да ги убиваме, да ги съдим. Ние не сме Господ. Единственият, който може да съди, той е Господ Исус Христа. И затова ние вярваме, ние сме вярващи, ние вярваме Господа Исуса. Ето защо ние отиваме дори на 7-ми ден, дори на 50-тия ден, дори на сватба, дори на Байрама. Но ти не отиваш за това, че е Байрам. Ти не почиташ Байрама, ти не почиташ това, което сладкото прави дава на тебе да ядеш. Ти не почиташ традицията. Ти почиташ в този момент майка си, баща си, отиваш с тях да се видиш. Ти почиташ този човек, който е отсреща. Защото дай да си говорим истината. Нека който има ухо да слуша и да слуша. Да се отвори ушите и да слуша в този момент какво говоря. Защото оня, който говори, той говори истината. Благодарим ти, Господи Исусе. Ти не отиваш, ти не почиташ Байрама, ти не почиташ традициите, ти почиташ това, което е този човек те е канил. И дори да не те е канил, отиваш, защото го почиташ. Не трябва да чакаш да те кани дори. Защото ние, вярващите, хората сме, човеците сме, които сме в Бога, вярваме в Господа Исуса Христа. Ние когато не отиваме, те почват да се сърдят, почват да се оскърбяват. Ти по този начин го оскърбяваш. Защо? Емето защо? Защото ние казваме, не, аз вярвам в Господа Исуса. Аз не мога да почитам Твоя празник. Аз не мога да почитам Твоя Байрам. Аз не мога да почитам Твоята сватба. Аз не мога да почитам Твоята традиция. Хора, това, което казах в момента, това не е ли расизъм? Това какво е? Това не е ли непочитание? Това не означава ли, че ти не почиташ по този начин? Защо? Защото те са оскърбени. Те по този начин се оскърбяват. Защото той не познава Бога. Той си мисли, че познава Бога по този начин, но не го познава. Но тези, които познават и знаят, ти много добре знаеш, че ще трябва да почиташ. Ти не го почиташ за това, че отиваш на сватба, за да слушаш оркестъра му, за да изслушваш музиката му, за да сядаш на масата, на светската маса, да пиеш, да ядеш, да се напиваш. Ти не почиташ тези работи, ти не отиваш за това нещо. Ти отиваш за този човек, който се жени, който се омъжва, за младежите, защото Господ се радва, когато има омъжване, оженитбане. Защото те се женят и създават семейство, плод дават по този начин. И за това ще трябва да почитаме всеки един човек.
Благодарим Ти, Господи Исусе. Затова искам да кажа, ние когато скърбим някой, няма как просто да вървим в Бога, в Господа Исуса. Няма как да стъпим в Неговите стъпки. Той ние, когато отиваме на такива места, Господ знае сърцата ни, умовете ни, душите ни. Той знае ние какво мислим, ние с какъв повод отиваме, защо отиваме. Ние отиваме там, но ние не приемаме традицията му, или байрама му, или сватбите, които казах до сега. Светската маса, ние не го приемаме, ние не приемаме това алкохола, ние не отиваме там да се напием, да ядем, ние не отиваме да слушаме музика, ние не отиваме да чуваме музиката, да изслушваме, да бъдем в музиката, да бъдем в светските маси. Ние отиваме там, за да почитаме този човек. Защо? Защото ние, ако не отиваме, този човек ще ни съсърди. Този човек ще се оскърби. Ние по този начин го оскърбяваме. Но ние, когато отиваме, ние казваме: Господи Исусе, ние не приемаме тези работи. Ти виждаш ни, знаеш ни сърцата, Господи Исусе. Ние отиваме, защото ние почитаме човека срещу нас, който е застанал човека. Ние почитаме този човек, ние го обичаме. Да, делата не ги харесваме, делата не ги обичаме, това, което върши делата. Но човек обичаме. Ето защо отиваме, почитаме този човек. Не отиваме за тоя традиция, който е създаден. Защото ние не можем да спираме традициите, ние не можем да разрушаваме традициите, но можем да кажем устно, защото Господ ни е дал уста и език, да можем да говорим, да можем да разказваме, да можем да говорим за Господа Исуса, да даваме това, което Господ иска да даваме. Да пребъдваме в Господа и Той да пребъдва в нас, да можем да говорим това, което иска да кажем. Защото ние сами не можем да говорим. Ние сами сме слаби. Но когато Той дойде и ни приема, когато Той говори чрез нас, чрез езика, чрез устата, ние тогава имаме сила, имаме власт, който ни дава Господ Исус Христа. И затова искам да кажа още: не почитаме традициите, нищо не почитаме, но почитаме човека, защото Той е създаден. Толкова е възлюбил Господа Исуса нас, хората, човеците, че създал подобие на себе си. И благодарим на Господа Исуса. Нека да бъдем винаги в Неговото присъствие, да си даваме сърцата, умовете, душите на Него и да бъде спасено душите ни, да бъде спасено сърцата, умовете ни, да бъдем напълно спасени, да живеем в Неговото царство, да се носим в Неговото царство, защото Той е цар на царете. Имаме един Бог и Той е Господ Исус Христос. Той е всемогъщия Господ Исус Христос. Той е Господ на господарите. Той беше началото преди Адам и Ева. И накрая Той ще дойде, ще го посрещнем в небесата. Няма да има око, който да не го види. Всяко око, който е създаден в този свят, ще го види. И умрелите ще възкръснат в името на Исус Христа. Благодарим за Господа Исуса. Нека да живеем в Него. Братя, сестри, близки, роднини, на всеки един казвам от тук: почитай всеки един човек. Но не почитай традицията му, не почитай това, което не е от Господа. Това, което е от Господа, почитай.
почитай човека до тебе. Бъди в него. Но той ако не те почита, ти тогава имаш право и ти да не го почиташ. Защото той не те почита. Ти го почиташ, отиваш, правиш, ходиш с него, обичаш го. Но той ако не те почита, това не означава да почиташ. По-добре се раздели от него, по-добре отдели се от него. Защото това не е от Бога, брати и сестри. И близки роднини на всеки един човек от тук казвам, защото ние сме вярващи. Щом вярваме в Господа Исуса, ще трябва да почитаме всеки един човек. Той вече, ако не те почита, това е друго. Благодарим на Господа Исуса и се покайте винаги. Заставайте на коленичайте се, паднете на колене и предавайте на Господа Исуса. Защото наближава, на ръба сме, на ръба живеем. Господ Исус Христа е на идване. Остава ни малко време. Взимайте, прощавайте, простете на всеки един. Ако сте оскърбили някого, ако имате нещо да прощавате, покайте се и прощавайте. И да бъдете простени в името на Исус Христа. И да видите как ще живеете, как ще бъдете благословени, как ще имате изобилно живот. Изобилно ще живеете, изобилно ще дойде благословието върху вас. Благодата и мира, радостта и кротостта, любовта и мирът ще дойде върху теб. В мощното име на Исус Христа от Назарет. Благодарим ти, Господи Исусе. Нека аз от тук искам да изявя на всеки един човек, на брат, сестра, близки роднини, да дойдат и да приемат Господа Исуса. И нека да дойде Святия Дух, да налее Господ Исус Христа върху вас, върху всеки един човек, върху всяко семейство, да дойде Святия Дух. Да бъдете помазани, да бъдете докоснати в името на Исус Христа. Защото Той е този, когото ще се уповаваме, ще вярваме. Защото Той е Господ на господарите. Ние единствено на Него се уповаваме. В Него е живота, в Него е, защото Той каза, аз съм пътя, истина и живота. Чрез Него ще се спасим. Освен Него няма никой, няма да те спаси. Няма да те спаси традицията, няма да те спаси сватбите, няма да те спаси байрама, няма да те спаси това, което колиш агне, правиш жертва. Ти правиш жертва за демона, ти правиш жертва за Сатана. Ти го призоваваш по този начин в дома си. Не го правете. Не приканете в дома си Сатана, дявола. И той ви съкрушава живота. И вие не знаете къде вървите, къде стъпвате, защото той ви ограбва. Но когато се покайваш, когато идваш пред Господа, се наколеничиш, падаш на колене и му предаваш на Него, тогава ще видиш как ще дойде благословията, как ще дойде благодата върху теб. Защото без Него ние нищо не сме. Ние сме слаби. Да, почитайте, казвам ви го. Защото Господ Исус казва, почитай. Но не почитай традицията, не почитай това, което вършат. Ти когато отиваш там, почиташ човека. Когато ти каже, защото много хора ще има, защото те знаят вече, ти си вярваш, че ти вярваш на Господа Исуса. Те точно тогава дявола ще дойде върху тях
Демона ще дойде върху тях, в тях ще бъде и чрез техните усти ще говори, ще каже: ето го виж, тос вярваш, тос нали вярва на Господ Исус Христа, защо е дошъл тук на Байрама? Този защо е дошъл тук на той тържество, на сватба? Този нали вярва на Господа Исуса, този защо е дошъл тук на седмия ден, който е починал, който идват тук ходжите, не знам си какво, нали? Но ти не идваш за ходжите, ти не идваш да ги слушаш, ти не идваш да почиташ тяхната традиция, тяхното ядене. Ти идваш там да почиташ този човек, да не го скърбиш. Ето защо отиваш ти там. Да не ти се сърди, да не ти се оскърби. Защото ти, ако не отиваш, когато го оскърбиш, какво получаваме? Какво става тогава, като оскърбим някого? Къде ни е почитанието? Как ще почитаме тогава човечите? Но ние, когато ходим там, когато отиваме там, ние почитаме този човек от среща, да ни се сърди, да ни се отчаива, да не го скърбим. Но и ние тогава, когато сме там и когато взимаме да говорим за Господа Исуса, нещо да говорим, защото когато хората са събрани там, когато ние искаме нещо да кажем за Господа Исуса Христа, да и се изявим, и те са длъжни да изслушват, ако ме почитат. Тогава вече, ако не ме почитат, и аз не мога да ги почитам тогава. Почитай мен и аз да те почитам. Благодарим на Господа Исуса. Нека да бъдем по този начин. Нека да вървим Неговия път. Защото ние сме в Господа Исуса. По този начин да бъдем един на друг, да се почитаме един на друг, да се молим в Господа Исуса и да бъдем и да изживеем заедно и да се съединим заедно и да се молим на един Бог, защото няма два Бога, няма три Бога. В този свят има един Бог и Той е Бог на боговете, Той е Цар на царете, е Господ Исус Христос. Всеки има уши, нека да слуша и да слуша какво се говори. Да се отвори ушите и да слуша. Да се отвори очите да види. Да се отвори ума, мозъка да слуша. Защото Господ Исус Христос ни е дал очи да гледаме. Благодарим на Господа, че ни е дал очи да можем да гледаме. Благодарим на Господа Исуса, че ни е дал крака да вървим. Благодарим на Господа Исуса, че ни е дал ръце, пръсти, ногти, да можем да работим, да изкарваме прехраната си. Благодарим на Господа, че ни е дал уста и език да можем да говорим. Дал ни е уши да чуваме. Благодарим на Господа Исуса. Защото тези работи, които ги казах, ако не са в тебе, ако не ти ги е дал Господ, ти ще можеш ли да работиш? Ти ще можеш да изкарваш прехраната си. Ти ще можеш да купиш къща, ти ще можеш да купиш кола, ти ще можеш да направиш някаква сватба, ти ще можеш да ходиш някаква традиция, да почиташ човека, не да почиташ традицията. Ето защо Господ Исус Христос е който ще се уповаваме, ще вярваме. В Него има живот, в Него има спасение и Той ни снабдява с финансите и благословията и благодат и мир. Нека да дойде върху всеки един човек. От тук аз призовавам в името на Исус Христа.
И нека да докосва всеки един човек, да докосва сърцата им, умовете им, душите им. Аз предам в Твоите ръце, Господи Исусе, братята, сестрите, близките роднини, колеги, приятели. Всичко предавам от тук на Тебе, Господи Исусе. Аз Ти благодаря, Господи Исусе. Нека да се налее като дъжд върху тях духът. Нека да дойде помазанието, да докосват, да бъдат докоснати в името на Исус Христа. Благодарим Ти, Господи Исусе. Нека аз се моля на тях да дойдат пред Тебе, Господи Исусе, да се наклоничат, да падат на колене и да се молят и да се покайват и да се предават на Тебе и да прощават, да им се прости, Господи Исусе, защото те да сядат и да се молят на Тебе и да кажат: прости ме, Господи Исусе, защото аз вярвам и се оповавам на Тебе, че Ти ще ги прощаваш, че Ти ще ги благославяш, че Ти ще им прощаваш, Господи Исусе. Благодаря Ти, Господи Исусе, защото Ти си велик на великите. Халелуя, халелуя. Благодарим Ти, Господи Исусе. Благодарим Ти с цялото си сърце, с цялата си душа, ум и разум. И предавам в Твоите ръце, Господи Исусе. В името на Исус Христа заповядвам в мощното име на Исус Христа от Назарет. От дома Ти, от върху децата, от върху братята, сестрите. Казвам в името на Исус Христа: вън на демона, вън на сатаната в името на Исус Христа. Нека да излезе в мощното име на Исус Христа от Назарет. Проклятие, чародействие, блудство, притеснение, престрастяване към наркотични вещества, вън в името на Исус Христа, казвам. Заповядвам в мощното име на Исус Христа и излез от ума му, и излез от езика, от устата, излез от носа, излез от ушите, от главата, от мозъка, от сърцето, от душата, от вътрешните органи. Нека да дойде в кръвоносните съдове кръвта на Господа Исуса Христа, на Божия Син Исус Христа. Да дойде кръвта, да се поръсва в кръвта, да дойде Твоя кръв, Господи Исусе, върху тях. И нека да падне огън, небесен огън, огън пояждащ, разрушам в мощното име на Исус Христа блудството, чародейството, любодействието, гледачки, баячки, разрушавам ги в мощното име на Исус Христа. Нека да бъдат разрушени в името на Исус Христа. Разрушам всякакво чародейство, проклятие върху всеки един брат, сестра, близки роднини, да бъде разрушено в името на Исус Христа. Разрушавам в мощното име на Исус Христа от Назарет. Халелуя, халелуя. Благодарим Ти, Господи Исусе. Отдаваме хвала, слава на Тебе, издигаме името Ти, величаем името Ти, Господи Исусе. Халелуя. Рабарабарабашия, рабарабарабасия, рабакея санта. Рабарабарабасия, рабарабарабашея, хая, сая, сия. Благодарим Ти, Господи Исусе, Ти си свят, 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 свят си, Господи Исусе. Предаваме всичко в Твоите ръце. Нека да изживеем Твоето царство, да пребъдваме в Теб, Господи Исусе. Нека да се носим в Твоя святия Ти кръв. Нека да се носим в Духът, Господи Исусе. Нека да можем да се молим, да пребъдваме в словата, в Духа, Господи Исусе. Да се молим в Духа, защото Ти казваш: бъдете в Духа. Говорете чрез Духа, с Духа, за Духа, в Духа да пребъдваме. Благодарим Ти за Духа, Господи Исусе. Благодарим Ти за това, което ни даваш, Господи Исусе. Благодарим Ти за всичко това, което даваш и благославяш. Нека благослови всеки един брат, сестра, близки, роднини и ги опази, Господи Исусе. Аз предавам в Твоите ръце, Господи Исусе. Халелуя, халелуя. Нека в мощното име на Исус Христа гняв, омраза,
нервите, които не могат да се издържат в името на Исус Христа. Той е демон. Разрушавам го в мощното име на Исус Христа. От тъмнината на мрака, който изпраща стрелите се върху близки роднини, срещу братята, сестрите, срещу всеки един човек. Аз ги разрушавам в мощното име на Исус Христа. В името на Исус Христа да бъде разрушено проклятие, чародейство, любодейство, прелюбодействие, престрастяване в името на Исус Христа. В мощното име на Исус Христа да бъде разрушено в името на Исус Христа. Отпадналост, отчаяние, тревожност в името на Исус Христа да бъде разрушено в името на Исус Христа. Да бъде разрушено. Нека да дойде изцелението върху вас. Нека да дойде върху вас изцелението, да дойде върху вас помазанието, изцеление да дойде върху вас. Да бъдете докоснати в мощното име на Исус Христа. Благодарим ти, Господи Исусе. О, святия души, нека точно сега раздвижи се точно сега в момента. Раздвижи се в всяко семейство, всеки един човек и изчисти, освободи. Нека да бъдат възстановени в името на Исус Христа. О, рабабабабашия, арабабабасия, рабабабасая, хая, сая, шия, хая. Благодарим ти, Господи Исусе. Нека се раздвижи там, където трябва, там, където ти знаеш. О, благодарим ти, Господи Исусе, Татко наш, който си на небесата. Нека да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Давай ни всеки ден ежедневния ни хляб и прости греховете ни, защото сами ние, както прощаваме на всеки наш длъжник, не въвежда и ни изкушение, но избави ни от лукавия. О, рабабабабашия, хая, сия. О, Татко наш, който си на небесата, нека да се свети Твоето име, да се свети Твоето име върху братята, сестрите, да се свети Твоето име върху братята, сестрите. Твоето лице осияе над всичко. Твоето лице осияе като слънце. Твоето лице да осияе като слънце върху братята, върху сестрите, в домовете им. Да слезе Твоето помазание, Твоето изцеление да дойде върху тях, Господи Исусе, и да сядат, да се наколеничат, да падат на колене и да се покайват пред Тебе, Господи Исусе. И те да имат спасение, спасим душата, Господи Исусе. О, рабабабабашия, рабарабарабасия, рабарабарабашая, рабарабарабашия. Благодарим ти, Господи Исусе. Благодарим ти с цялото си сърце, душа, ум и разум. Предаваме в Твоите ръце, Господи Исусе. Нека да живеем в Твоето царство, Господи Исусе, да се носим в Твоето царство, да се препотапяме в духа, чрез духа, с духа, за духа, в духа да пребъдваме, Господи Исусе. Халелуя, халелуя. Да се препотапяме в царството Ти, Господи Исусе. Нека Твоето царство да дойде в домът ни, да бъде Твоето царство. Нека да бъде Твоето сияено лице, Господи Исусе. Твоето лице осияе като слънце, да бъде в домът ни, в сърцата ни, в душите ни, в умовете ни, в мозъка ни, Господи Исусе. О, рабабабабашия. Господи Исусе, нека оперирай мозъка ни, оперирай сърцата ни, оперирай душите ни и бръкни си ръката и служи Словото, молитвите, хвалата, Господи Исусе. Благодарим Ти за хвалата, за молитвите, благодарим Ти за словата, Господи Исусе. Халелуя, халелуя, раба-раба-рабашия, раба-раба-раба. Благодарим Ти, Господи Исусе, за благоухалното миризма. Нека да дойде Твоето благоухалната миризма в домът на братята, сестрите, на близки роднини, на брат, сестра, на всеки един човек. Да дойде Твоето благоухалната миризма. Нека да дойде Твоето благодат и мир да дойде върху тях, Господи Исусе. Нека да дойде Твоята атмосфера,
която е в небесата, която е в царството Ти, Господи Исусе. Благодарим Ти, Господи Исусе, нека да дойде, давай ни, Господи Исусе, това, което е нужно, това, което се нуждаем винаги, Господи Исусе. Но аз вярвам, че ще дойде Твоята благодат, Твоята благословията, която ни даваш и ни благославяш. Това е благословие, Господи Исусе. Всеки ден ни храниш, всеки ден си скарваме прехраната. Аз Ти благодаря за всичко, Господи Исусе. О, Рабабабашия, благодарим Ти за благоханната миризма, за атмосфера. Нека Твоята атмосфера да слезе в домът ни, в братята, в сестрите, в близки роднини. Благодарим Ти, Господи Исусе, благодарим Ти с цялото си сърце. О, нека говори чрез езика, чрез устата. Аз предам езика си, устата си да бъде в Теб. Връзвам в името на Исус Христа всякаква демонична сила. Връзвам в домът на брат ми, на сестра ми, на близки роднини. Той е демон, който е застанал. Той е сатана, който е застанал от тъмнина на мрака, изпратен стрелите си срещу вас, срещу братята, сестрите, срещу близки роднини. Аз го връзвам в името на Исус Христа и поръсвам кръвта на Божия Син, Господ Исус Христа. Поръсвам кръвта и огън. Огън, разрушава в мощното име на Исус Христа всякакво проклятие, всякакво чародейство, всякакво любодействие, всякакво прелюбодействие, отпаднало с притеснение, престрастяване към всеки вид вещества, наркотични, алкохол, цигари, похота. Нека да смъмрем го в името на Исус Христа, смъмрем всякаква демонична сила в мощното име на Исус Христа, разрушавам го в мощното име на Исус Христа. О, благодарим Ти, Господи Исусе, отдаваме хвала, слава на Тебе, издигаме името Ти, Господи Исусе. Халелуя, халелуя, на тревожност, на отчаяние. Разрушаваме всякакво в името на Исус Христа. Да бъде разрушено, Нека да дойде. Изчиствай, разчиствай, освобождавай, Господи Исусе, да дойде Твоето освобождение в името на Исус Христа и да бъдеш там. Раздвижи се, святия души, изчисти ги, освободи ги, да бъдат в Твоето име. Докосвай сърцата им, докосвай умовете им, разчисти душите им, да бъдат спасени душите им, Господи Исусе, в името на Исус Христа. В името на Исус Христа. Отдаваме хвала, слава на Тебе, Господи Исусе. Благодарим Ти, Господи Исусе, за този ден, прекрасен ден, за тая сутрин, който ни даваш и ни благославаш. Благодарим Ти, Господи Исусе, че ни благославаш с Твоите слова, с Твоя святия душа, който ни води чрез езика, чрез устата. Благодарим Ти, Господи Исусе, благодарим Ти с цялото си сърце, с цялото си душа, ум и разум. Откровение 2 глава 10 стих. Не бой се от това, което скоро ще пострадаш. Ето, дявол скоро ще тури някой от вас тъмницата. Ще бъдете под изпитание. Ще имате 10 дена скръб. Бъди верен и аз ще ти дам венеца на живота. О, благодарим Ти, Господи Исус, за венеца на живота. Благодарим Ти за живота на дървото. Благодарим Ти за дървото на живота. Благодарим Ти за плода, който си ни дал, който ни сееш. Сеячът излезе да сее семето си. Когато сееше, едно падна край пътя и потъкна се, и небесните птици го изкълваха. Благодарим Ти за словата, Господи Исусе. Благодарим Ти за молитвите. Благодарим Ти за всичко това, което даваш. Едно падна в канарата. Щом поникна, изсъхна, защото нямаше влага. Благодарим Ти, Господи Исусе. Благодаря Ти с цялото си сърце, с цялото си душа. А друго пък падна всред тръните. И заедно пораснаха с тръните. И го заглушиха. Благодарим Ти, Господи Исусе. А друго падна на добра земя. И когато порасна, даде 100-кратен плод. О, благодарим Ти, Господи Исусе. Нека ние да даваме 100-кратен плод.
50-кратен, 100-кратен плод да даваме, Господи Исусе, върху братята, сестрите, върху близки роднини. Благодарим Ти, Господи Исусе. Благодаря Ти за плода, който ни даваш. Благодаря Ти за венеца на живота. Халелуя, халелуя. О, благодаря Ти. Благодаря Ти, Господи Исусе. Халелуя, халелуя, халелуя. Отдаваме хвала, слава. Издигаме името Ти, Господи Исусе. Халелуя, халелуя, халелуя. Издигаме името Ти, величаем името Ти, Господи Исусе. Нека да дойде благословията върху вас, брате, сестри, брате, сестри, да бъде върху вас царството, да дойде, да изживеете царството, да бъдете в царството, да се носите в царството, да се препотапяте в царството, да се препотапяте в духа. Халелуя, халелуя. Благодарим Ти, Господи Исусе, благодарим Ти за духа, благодарим Ти за това, че днескашния ден ни даде, че ни благослови с молитвите, с словата Ти, да можем да разказваме, да можем да говорим, да можем да пребъдваме в Теб. Халелуя, халелуя, рабабабашия. Благодарим Ти, Господи Исусе, отдаваме хвала, слава само единствено на Тебе и нека да бъдем само единствено на Теб, верни да бъдем, Господи Исусе. Предавам братята, сестрите, близки, роднини, колеги, приятели, всеки един човек от тук предам в Твоите ръце, Господи Исусе, който гледа, нека да бъде докоснат в името на Исус Христа. Благодаря Ви, благодаря Ти, Господи Исусе, благодаря Ти. Оставям Ви с Господа Исуса. Бъдете благословени и да Ви опази Господ Исус Христа. Халелуя, халелуя. Амин, амин. Оставям Ви с Господа Исуса. Останете в Господа Исуса. Амин.